Бяха казани много неща за предизвикателствата, пред които сме изправени, за кризите, за трудностите. Аз искам да кажа няколко думи за надеждата. Защото ми се струва, че в края на тази година, изпълнена с толкова много турбуленции, кризи, предизвикателства, обрати, и стигаме до момент, в който можем да си позволим наистина да говорим за надежда. Струва ми се, че сега, когато завършва годината, когато идва сезона, в който хората се надяват на ново начало, на връщане на светлината, това ще бъде добро начало на нашата съвместна работа тук. Надеждата. България, освен множество трудности, има пред себе си огромни основания за надежда. Заради това, което е нашата страна, заради това, което са нашите хора, но и заради промените, които се случват, заради възможностите, които се откриват пред нас от технологичните трансформации. Заради това, че да, ние се намираме в тежка комбинация между здравни, икономически кризи и предизвикателства, но отвъд тях възстановяването по нови пътища, чрез нови модели, позволява на България всъщност с необходимото амбиция и визия да съкрати силно онзи път, който винаги ни отделя от най-развитите общества. Да, това днес е възможно. И да, ние трябва да си поставим именно такава цел, за да можем да направим скок в своето развитие. И това е особено удачно за нас, с оглед на резултатите от изборите. Човек казват, хората казват, са толкова големи, колкото са големи техните надежди. Понеже ние сме по-малки, ще се опрем на това. На това на какво се надяваме, на това какви са нашите каузи. И позволете да кажа няколко думи за нашите приоритети. На първо място искам да кажа няколко думи за принципите, на които ще се опрем, опитвайки се да допринасяме максимално за съставяне на едно демократично мнозинство, което да може да отвори вратата към тази надежда, за която говори, да отворим нова страница в България. Между другото, искам да кажа, че чух много хубави неща и от така, политическите сили, които се заявиха като бъдеща опозиция, и това ми дава, отново ще кажа, надежда, че в този парламент ще можем да свършим повече работа. Но това, в което ние вярваме и това, към което ние ще се придържаме, е вярата в това, че всяка власт трябва да съзнава своите ограничения. И винаги, когато се упражнява власт и се дава власт, трябва да се помни това. Властта трябва да бъде ограничена. Вярата в парламентарната република. Акцентирам върху парламентарната република. Това наследство от българската демокрация, от прехода до сега, което ние трябва да опазваме. Демократична България ще работи за това с всички сили. Вярата в фискалния разум и издържаност. Това ще бъде много важно в един период на трансформация, на инфлация, на опити да направим скок напред. Някой ще трябва да си спомня и за това. Преди да поискаме от една или друга обществена прослойка или индустрия, е хубаво да ги чуем. Хубаво е да поговорим с тях и да потърсим начин заедно да отворим повече работни места, особено от тези, които имат висока принадена стойност и които могат да бъдат основание повече млади хора да се върнат в България и да останат тук и да инвестират живота си тук. Ние вярваме в институциите, ние вярваме в процедурите, ние вярваме в паметта, ние вярваме в ценностите и идеологията нашата, която няма да забравим, че тръгва от отричанието на тоталитарния режим. Защото няма как да говорим за демокрация, за изграждане на пълноценна демокрация, без да помним какво е обратното на нея, без да помним всичко онова, срещу което трябва да се борим. Защото то винаги надига глава и лесно се връща обратно.